Основната ни задача като служебен кабинет е да организираме провеждането на изборния процес. Той трябва да протече спокойно, сигурно, да дадем възможност на българските граждани да упражнят законосъобразно правото си на глас. Тази връзка ние добре знаем какви са порочните практики. Имате богат опит от предните два служебни кабинета. Ще използваме целият този натрупан опит. Ще се опитаме да го развием. Като тук има една особеност, аз ще изисквам от вас този път да положим всички усилия да разкрием лицата, които стоят зад тези порочни практики. Купения вод, корпоративния вод, всякаква форма на изкривяване на изборния резултат и тези лица да бъдат издирени и изправени пред закона. Имайте предвид, че цялата общественост в момента е вперила поглед в МВР и този наш основен приоритет ние трябва да го изпълним възможно най-добре. Ако искаме след изборите да получим това уважение и доверие, което институцията заслужава. Най-важната тема, която предстои в съвместната ни работа, се нарича превенция. Превенция по отношение на всякакви форми на престъпления. Вече видяхте както войната по пътищата, на която акцентира премиера, така и битовата престъпност, която ескалира и води дори и до жертви вече. Борбата с конвенционалната престъпност не бива да се отказваме от нея. Борбата с контрабандата и с ДДС измамите. Като по отношение на пътно-транспортните произшествия, ние сме разработили така мерки, с които днес ще бъдете запознати. Идеята е не да провеждаме кампании, идеята е да проведем стратегия, която да работи както в краткосрочен, така и в дългосрочен план. Ситуацията там по пътищата е много тежка и от нас се очакват бързи мерки и най-вече резултати. А в тази връзка ще стъпим също на това, което е направено. Визирам обучението на служители от охранителна полиция. Има още много конкретни мерки, с които ще бъдете запознати малко по-късно в хода на съвещанието. Борбата с битовата престъпност. Вече получихте указания по места да се издират тлеещите точки на конфликти, да се види предприети ли са всички необходими действия по отношение на такива потенциални конфликти, ако не са да се предприемат незабавно, включително да се издирват данни за налично незаконно оръжие. Имаме уверение, че ще ни бъде съдействано, когато се налага да проведем такива акции и да изземваме незаконно оръжие. Акцентирам на това, тъй като много често всяко отнето незаконно оръжие е спасен човешки живот в един такъв конфликт. Приоритет остава противодействието на незаконната миграция. Аз на място имах възможност да се запозная с ситуацията по границата. Запознах се и с проблемите, запознах се и с мерките. Следим ежедневно ситуацията там и сме готови при необходимост да реагираме, но положението е тревожно от гледна точка на увеличаващия се натиск. Не можем да си позволим да пропускаме преминаването на мигрантски потоци през и в страната. Така че ще вземем всички мерки да задържим положението на границата такова, дори и да го подобрим. Очаквам от всеки един от вас резултати. И не защото тези резултати ще бъдат резултати за институцията или за мен, тези резултати ще бъдат резултати за българските граждани и общество. И ако успеем да се справим с тази задача, когато приключим, доверието и уважението към българската полиция ще бъдат на такова ниво, че вие ще ги усетите навсякъде по улиците. Благодаря ви. Колеги, заповед номер 8121К7957 от 9 август относно награждане на държавни служители за проявена инициативност и постигнати високи професионални резултати при изпълнение функциите си, свързани с извършване на проверки по линия пътен контрол, държавни служители от Столичната дирекция на вътрешните работи установяват допуснати нарушения по закона за движение по пътища от страна на водач, който като същият им предлага подкуп, за да не извършват действия по служба, за което след извършен оглед лицето е задържано и образувано до съдебно производство по член 304 от НК. Награждавам с обявяване на благодарност парична награда в размер на 200 лева всеки. Че на 2 август сектор Пътна полиция ОД МВР Пловдив при подаден сигнал
е неутрализирано и задържано лице, управляващо МПС след употреба на наркотични вещества с отнето свидетелство за управление на МПС, което при опит да усуети проверката реализира ПТП в бетонни прегради. Награждавам младши инспектор Николай Иванов Фурлински, младши автоконтролер първа степен, група организация на движението, пътен контрол и превантивна дейност, сектор пътна полиция към отдел охранителна полиция, областна дирекция Пловдив, с обявяване на благодарност и парична награда в размер 200 лева. Честито на колегата! Ще се стараем да видим всяка една проява такава на доблест и на спазване на това, което изисква от вас закона и пагона. Благодаря ви още веднъж.